Шоколади ли? Шоколади. Лава бер. Лимулава. И къде е това например ръчите? Ето да. Е това. Ще отваряме, така че останете до края. Дай първо това. Добре, давай първо това. Кое мислиш, че ще се паче? Чакай, мисля, че ще тралалеро тралаля. Аз мисля, това. Това... Раз, два, Боникам балабу. Боникам балабу. Така. Добре, давай бързо да пробваме. Ще нямам търпение вече. Чакай. Давай, после давай. Раз, Два. Сега, раз, две, три. Това е един от най-хубавите. Да. Много е хубав. Оценка. Нали цена? Цена 5. 5 от 10. Вкус 9,5. 9,5 от 10. Мирис? 7 от 10. Не. Крушата мирише хубаво. Да, 7 айде. Да. Ай, 7,5. И това е, добре. 7,5 от 10. Това е общо взето. Това е. Да, общата оценка е 12 плюс 9, 21. 21. И половина, да. Да. Не, 22. 22, да. 22, добре. Ето. Не, на цвят забравихме. Да го закръглим на 8 точки. В смисъл вид на това. Да, закръгляме го на 8 точки да става 30 общо. Добре, 30. 30 точки обща оценка. Много е хубав. Лимулава! Много е хубав. Бонекан балабу, къде има, че бонеката? Добре, чао! Чао, айде, чао.